И така, твой ден продължава. Отиваме сега към обещаната от мен тема, уважаеми зрители, преди рекламата, а именно да погледнем към данните за цените и издръжката на живот за първото тримесечие, което представят в този час от КНСБ. Прехвърляме се на живо, за да чуем и самите числа, разбира се, това, което ни вълнува конкретно и на което вероятно ще стъпим и през следващите дни да анализираме с икономисти. Да видим. 1454 лева. Това е необходимата нетна сума за един работещ, сам живеещ в България в края на миналото тримесечие, март 2024 година. 2616 лева пък е стойността за тричленно домакинство, двама работещи, възрастни и едно дете, един зависим член до 14 години. Виждате, че има така малко нарастване на тримесечна база, малко над 1%, а на годишна база 4,3%. Отдолу сме показали за така справяне и официалните данни на НСИ. На годишна база март-март инфлацията и средногодишния индекс на потребителските цени март 24-та. Числата ги виждате на екрана. Следващия слайд. Винаги даваме сравнение в лева, защото това е най-разбираемо за хората. Спрямо март 22-та, т.е. за 2-годишен период, нарастването, което, т.е. повечето средства, които трябва да има едно тричленно домакинство, за което говорим, а то е типичното домакинство в България, вече не е четиричленното, за голямо съжаление, както беше преди години, заради демографската катастрофа. Всъщност трябва да има с 427 лева повече спрямо март 22. Виждате в червеничко 2189 са били необходимите средства тогава, сега са 2616 вече. За сам работещ, сам живееш, 238 повече лева за двете години. Съответно, спрямо миналия март, нарастването в лева е по-малко, тъй като по-голямата инфлация, знаете, и нарастването на цените беше през 22-та година, ако гледаме двете години, 22-та и 23-та. Но това са данните според нас и ние, ползвайки тези данни, всъщност ние ги ползваме постоянно в колективното договаряне и на секторно ниво, и на фирмено ниво, когато аргументираме защо искаме по-високи заплати в съответните сектори предприятия. И това е един общо валиден аргумент за всички работещи българи, тъй като издръжката на живота е нещо, което всеки един трябва да може да покрие като работи. В брутно измерение, дай другата таблица, следващата. Виждате тук числата в най-вдясно. Т.е. те 1454 лева, които казахме, че нетно трябва за един възрастен сам работещ, сам живееш. Брутното им измерение е 1873. А за двамата възрастни работещи с едното дете, типичното домакинство, малко по-малко. 1308 е нетния размер на всеки един, ако предполагам, че получават равен доход, за да внесат в семейството тези 2616 лева. Тогава, ако това е така, значи брутният тип заплати са в размера на 1686 лева поне, за да могат да постигнат съответния нетен доход, за да издържат семейството си. Къде се намираме всъщност работещите българи? Това са данните от НОИ за осигурените лица, които ще видите след малко, Иване. Работещи по трудово и служебно по размера на техния осигурителен доход, 65,3% от работещи българи не достигат заплатата за издръжка. Тук говорим за сам работещ, сам живееш. Това число. Не така? Тоест, за числото 1454 лева нето. И ако погледнете двете стълбчета тук, в най-високите стълбчета, ще видите, че миналия февруари, за която имало данни, и сегашния февруари, това е съпоставката, някъде около 80 000 души повече не са имали заплата за издръжка към него момент. Тоест, добрата новина е, че намаляват, както виждате, от близо 70% са минали на 65% за една година, като заплата за издръжка също расте, нали? Тя е
движеща цел, но и хората намаляват, които не достигат заплата за издръжка, за сметка на това пък се увеличават в тези двете стълбища най-отдолу, виждате, над заплата за издръжка, над ЗАИ, с около 4,5%. И така, както разбрахме, за една година сумата необходима за издръжката на едно домакинство се увеличила с 4,5%, ръстът за първото тримесечие на тази година е 1%. Как тези данни обаче звучат в Северозапада? Има ли нагласа доходите да настигат тази издръжка? Към Румяна Попова с всички тези въпроси. Румин, здравей! Здравей! Току-що с финансиста Петю Ангелов изслушахме това, което дадоха като данни КНСБ. Имаше и добра новина, разбира се. Имаше и такава, която малко ни смути. Господин Ангелов, малко над 1450 е сумата за издръжка на човек сам живеещ. Повечето хора тук в Северозападна България като че ли са на минимална работна заплата. Така ли е? Да, наистина е така. Проблемът не е в това, че е направено изчислена сумата за нормалния живот към момента. И наистина това е лесна сметка. Минавате през магазина, вземате една количка срещу малката сума от 20 стотинки и влизате и получавате една сума, която би стигнала за издръжката. Но проблемът е това, което противопоставяме на тази сума, или това е така наречената линия на бедността. Тази линия на бедността е изчислена на база статистически данни от 2021 края, 2022 година. С 4 годишна давност или 3? Ами да, то иначе няма как какви данни да бъдат ползвани поради състоянието, нали, на нашата електронна държава. Така че данните са доста остарели, които ползваме, и вие винаги, когато предприемаме на база на тези данни, на тези прагове, които определяме, някакви мерки, те са винаги догонващи. Те са постфактум мерки. Които... Това ли е основният проблем според вас? Ами разбира се, ние така както го водим този разговор днес, може да го водим, ако ползваме същата методика, може да го водим и след 10 и след 15 години. Промяната в методиката първо необходима и второ някакви радикални мерки, които да решат този проблем. Задълбочаваща се разлика между крайно богати и крайно бедни хора. Тази средна класа, която е стожерът на икономиката, стълбът, която е водещата, за съжаление 30 години не можахме да я реализираме. Да не говорим, че тук има и общини с над 50% безработица. Да, разбира се. И там проблемите са наистина, те са много. Първо, ако трябва да ги обобщим, те са едни фундаментални проблеми, които касаят общи стратегии. Стратегии за развитие. Стратегии за развитие на всички отрасли, но като ансамбъл, като обща икономика на страната. Нещо, което ще ме опонира, ще кажа, да, написано е, окей, но не се изпълнява. Винаги решенията в 90% от... Хайде, последните пребиваващи на сградата на улица Дундурков 2 са половинчати. Те са секторни, касаят определен сектор. А когато пипаш в един сектор, ти изкривяваш ситуацията за цялата икономика. Добре, тази база данни, която получихме току-що като информация, и Северозапада с неговата висока безработица, това значи ли, че това е регион откъснат от света все още? За съжаление, да. Да, въпреки че ние сме в едно разстояние около 70 км по права линия до столицата и би трябвало да сме в икономически активната зона на тази столица, в която има над 2 милиона, не знаем вече колко жители. Добре, нека да се върнем тогава на националния въпрос. Потребителската кошница. Малката потребителска кошница. Тя достатъчна ли е като нещо за измерване на покупателната способност на населението? Да, малката потребителска кошница дава общо взето представа, но стига да е избран подходящият момент, към който я измерваме. Да не мериме 2 години назад. Както в случая. Тогава винаги ще догонваме изоставането. И тези хора винаги ще бъдат бедни. Може ли да ни обясните? Станаха и много повече. Ръст на бедните, стигнахме 23% според данни на Евростат. Бедност 20. Бедни в България.
Така, разликата между малката и голямата, тази информация току-що ме съкруши, но въпреки всичкото, разликата между малката и голямата потребителска кошница нормална ли е според вас? Ами не е нормална, не е нормална, защото там в голямата не можеш да включиш някакви луксозни стоки, които, примерно, някои хора никога не си ги купуват. Това не е мерител. А мерител е от някакъв така предизборен плакат, но нищо друго. Един съвет към хората, по принцип, работещия на минимална работна заплата, като как да го докара да се здобие с едни 1450, за да живее нормално? Ами той няма как, освен да търси втора работа или да търси някакъв начин в частните си стопанства да задоволява част от нуждите си от храна. Няма как. Тогава, за съжаление, вече коментираме голям процент хора, изключени от обществото. Това е още по-голям проблем. Ние навлизаме все по-дълбоко и по-дълбоко. Вместо да решаваме проблемите, ние затъваме. Има цели етноси. Те са изключени от обществото. Така, и сега, като финал на нашия разговор, какво да ви кажа? Северозападна България в очите на финансиста се оказа нещо по-различно от това, което са останалите региони в страната. Причината е високия процент на безработица. Причината беше и това, което Петю Ангелов спомена като жизнен статус. Благодарим ти, Руми, за този коментар, за този експресен анализ, след като чухме и данните на КНСБ за издръжката на едно домакинство и данни за цените на живота за първото 3 месеца на годината. Точно 11 часа заковаваме, отиваме към новините, като